Намираме се в село Николово, лесопарк Липник, познат още като Текето. Лесопарк Липник е притегателно място за отдих, релакс, спорт сред природата и различни видове мероприятия за русенци. Текето, както го знаят всички, се намира в село Николово, само на няколко минути от град Русе. В миналото в района на лесопарка е имал манастир – Свети Илия. Манастирът бива разрушен и на негово място бликва лековит извор – Аязмо. Аязмото по време на освободителните войни с Русия през 19 век спира да съществува чак до средата на миналия век, когато започва изграждането на лесопарка и язовира към него в сегашния му вид. На мястото на този лековит извор е поставена статуята, която всички русенци знаят, а именно на древноримската богиня на лова Диана. Виждате колко богато минало има нашия лесопарк. Сега е време да напишем нова страница в историята му, като изградим първия за Русе затворен комплекс. Повече за него ще разберете в следващото видео или ако се свържете с мен.